отива, бе, брат. Ти за една бира ли? Ще черпа друга. Не бе, пич. Не е заради бирата. Добре. За какво тогава, бе? Това е една тъжна история. Ще ти разкажа. Вчера сутринта тръгнах за работа. И денят ми не започна никак добре. За съжаление, след това нещата станаха още по-зле. Заради няколко капки кафе върху проекта, шефа ме уволни. Мислех, че по-лошо не може да стане. Но се оказа, че може. Когато се прибрах вкъщи, усетих, че нещо не е наред. Жена ми си събра багажа и се изнесе. Каза, че не искал да ме вижда повече. Всичко загуби смисъл. Реших да сложа край на скапания си живот. Обаче тъпото въже взе, че се скъса. Реших, че има и други начини. Но и те се оказаха доста неподходящи. Спрели влак. И така. И накрая с последните пари си купих отрова. Сипах си я в бирата. И той взе, че ми я изпи.